по-голямо спокойствие в домашните ви църкви, в семействата. Радвам се, че толкова хора се причастиха днес. И нека това, което полека-лека се е утвърждавало и се утвърждава, да привлича хората тук от всички краища на този град, за да почувстват застъпничеството на Свети Николай и на онези светии, които тук присъстват, било със своите мощи, било само със своите изображения, помняйки това, че в крайна сметка нашия живот полека-лека отминава и че човек, щом се е родил на този свят, вече се подготвя за онази велика среща, която е много важната и решителната и която представлява подготовката на човека през земния му път. Нека тези наши най-малки братя и сестри, които днес и се причастиха и присъстваха в храма, да възрастват доброто възпитание, да имат спокойния църковен дух вече полека-лека и най-вече надеждата, която не е посрамя по думите на Светия апостол, да станат и те големи, достойни, да бъдат християни по дух, по истина и по живот. За много и благословени години Божието благословение и Неговата милост да бъде с всички нас. Известно време, да речем около 3 седмици, аз не пребивавам в епархията по ред причини, но сега, когато отново съм сред вас, където ми е мястото вече, разбирам, че тази среща е много важна и всяка една среща с вярващия народ и всички хора е важна, защото тя може в своето време и на своето място да донесе своите плодове и за Менсавия, и взаимно общо. Ние от утрешния ден с благословението на Негово Светейшество и по решение на Светия Синод за около 3 дни се отправяме към Ниш, пределите на Сръбската православна църква, за да можем да участваме в 20-та поредна международна конференция на Фонда за единство на православните народи, този обществен фонд, създаден от професор Алексеев. Ще бъдем и с протоиерей Василий и с някои, доколкото разбирам, хора от тази анория. Нека Бог да ни спомага. Това е нещо, което трябва да се извърши. Още повече, че има писмо официално. Тези контакти да помагат за общо църковното движение на Светото православие и просперитета и на тази епархия. Варненска и Великопреславска. На всички вас лек и спасителен ден с Божието. Ваше Високо Преосвещенство, скъпи дядо Владика, позволете ни да ви приветстваме в нашата енория с добри пожелания за да бъдете дълги години правещ архиерей в нашата епархия. Още повече, че вашия избор на тази катедра показа, че църквата в Варна най-вече и в епархията се нуждае от отец и тя се търси този, който да бъде такъв, достоен, на който да можем да се поверяваме, в когото да можем да вярваме, че е истински, когото можем да слушаме, проявявайки послушание и на когото да можем да се радваме. Защото вие като гарант за църквата в нашия град, всъщност би трябвало да ни вдъхновявате за тези неща и ние много се надяваме за това. Още повече, че ние като свещеници в тази енория се опитваме
да градим нашата енория като една общност, която в този голям град да се отличава с това, че има любов помежду ни, която въпреки всичко, знам, че трудно се придобива, но тя е тази, която трябва да придобием, за да имаме мир и да бъдем свидетели за всички в този град, че сме Христови. За това ще ви помолим, дядо Владика, вие да се молите за нашите трудове, за трудовете на свещениците и да ни подкрепите със своето пастырско благословение, с своето доверие, ако може да проявите такова към нас, и с своята молитва, а също така с своите специални препоръки в слово, в дело и във всяко едно нещо, защото мислим, че всеки един архиерей по свой начин може, въпреки че забелязвам, че се опитвате да пазите традицията, която заложи дядо Кирил, все пак ще има нещо, което вие като отделен човек, особена личност, ще можете да въдворите като ред и правило. Ние от своя страна искам да кажем, че поне аз от името на свещениците и на еноряните, че сме готови да ви подкрепим и във вашето служение, понеже осъзнаваме, че служението е ваше, а ние сме само ваши помощници. Затова съдуваме подписа на Антимиан за преди служба. И като видим, че имате ревност към пастырското дело, ще бъдем още по-ревностни ние от своя страна. И аз мисля, че само по този начин ще можем с нова надежда вече да укрепваме във вярата и ние, защото пръснати в ежедневието в големия град разсейваме и ума си, и сърцето си, събрани днес в литургия и чувствайки вашата подкрепа и това, че вие сте наш, ще получаваме, надявам се, и духовна подкрепа свише, като съвършен дар. Благодарим ви, че сам изволихте да ни посетите днес, без да ви канят. Това е ваше право и ние се радваме на това. Благодаря, дядо Владика. Аз също благодаря за това, което ми рекохте. Да, аз се самопоканих, но понеже имам това право, ще го направя и за другите храмове, защото е мое задължение да мина и все пак да се срещна, но аз дойдох тук с доброто чувство към Свети Николай и знаейки, че тук години се работи в различни духовници, в различно време, редно беше в една от тези недели да бъда и тук. Така че с радост съм дошъл. И ние с радост да приемаме, добре дошъл. Благоденствено е мирно житие, здраве же и спасение, и во всем благое поспешение. Подай, Господи, високо преосвещено митрополиту нашу Иоанну, с Богу хранимую Его паствую, и сохрани Его на многая лета.
Колко да бъде чух по-добре.